Добър ден и добре дошли на първия Дронфест в България. Радвам се, че всички сме тук, макар и малко, много сериозни хора, много фенове, много наистина големи ентусиасти, хора с много желание, с много любов към тези машинки, които виждате тук. Благодарим на всички, които са при нас да наблюдават, да открият, може би, своето ново хоби, новата своя мания. Време е да започнем. Откриваме официално първия Дронфест, който се провежда точно на плаж Албена, в курортен комплекс Албена, парк Гамбие. Добре дошли отново на всички. Аз съм Светослав Петков, единия от организаторите и главният виновник всичко това да се случва пред вас в този момент, в този час. Ще наблюдаваме първо 3 състезания, които ще бъдат с дронове, които се надявам да бъдат интересни за участниците, за всички, които наблюдават. Малко по-късно след игрите, около 4-4:30, хора, които не са докосвали, ще могат да полетят, да пробват, да усетят какво е да управляваш дрон. Всичко това се осъществява благодарение на нашите партньори от Copter.bg, официален представител на DJI за България. Също ще демонстрират и новия продукт Osmo, камера за снимане, както и Phantom 4 ще видите новия продукт на DJI, ще го видите в действие. И така, предлагам да започваме и първата игра за днес, нещо, което наистина ще бъде интересно за всички. Първата игра, която ще организираме днес и която ще бъде, е за най-смел дрон, така да го наречем, най-добро управление, най-смело, на кой дрона му ще мине най-голямо разстояние и съответно с най-издръжлива батерия. Да не досаждам, само